Димитров, след последната контрола, мнението ви и така от подготовката като цяло да чуем? Мисля, че подготовката ми е така по план. Вече няма контузии. Лошото е, че така доста футболисти с нарушена подготовка, новите, които дойдоха, така са пропуснали голяма част от подготовката и травмираните, които чакаме да влезат в ритъм, като Хени, като Сашко Василев и други, но те се включат явно малко по-късен етап от първенството. Като цяло съм доволен от това, което направих. Това ли е състава, с който ще играе Бърва през пролетта или има възможност някой да дойде или пък да се тръгне? Не, мисля, че в основно това ще е състава. Може би някой да, защото има някакъв интерес към наши футболисти, някой от тях може да проведеме, но това вече се научи в малко по-късен етап. Имате ли възможност да реагирате в случай, че има изходящи неща? Ами да, мъчим се да решим там нещата в това, но първо трябва да сме сигурни дали ще има изходящ трансфер и тогава вече ще реагираме. Нов футболист има ли? Нов ще има ли? Още. Само това момче, който второто по време игра, той е на проби. Той ще продължи още сигурно няколко седмици да го видим. И ако има изходящ трансфер, може би тогава вече ще мислим за него малко по-сериозно. Благодаря. Добре.